Състезанието се провежда ежегодно. Тази година в него взеха участие 12 от възпитаниците на професионална техническа гимназия Враца, разпределени в два отбора. Този отбор, който се класира на първо място, ще участва в регионалното състезание и който се класира в регионалното, съответно в националното. Как протича самото състезание? Какви умения показват учениците? Състезанието протича на две части. Първата част е теоретична част, в която ще покажат своите теоретични умения с тест, с различни въпроси, свързани от учебната програма. И след това ще работят върху листовки. Практическата част включва ремонт на автомобил, различни операции от ремонт на автомобил и кормуване. Учителят по практика на учениците инженер Цветан Братоевски уточни, че когато става на въпрос за ремонт на автомобили, важна е прецизността в работата. Трябва да бъдат прецизни в техните операции и работа с уреди, инструменти и приспособления, свързани с автомобила. Учениците от двата отбора бяха уверени в уменията и успеха си. Мисля, че сме първи. Ще правим баланс на гуми, слагане, демонтаж, регулиране на фарове и настройване на дюзи. Трудно ли се усвояват всички тези дейности по автомобилите? Ми не. Какво се иска? Желание може би? Е желание, на първо място е желание. Защо изучаваш такава специалност, свързана с автомобилите? Какво те мотивира? Искам като стана голем да си ремонтирам сам колата, да не давам пари за сервизи. В края на състезанието учениците получиха награди, осигурени от Дома на науката и техниката във Враца.